Ако ще пътувате до Белгия и говорите френски език, трябва да вземете предвид някои разлики в лексиката. В Белгия се говорят 3 официални езика – френски, фламандски или холандски и немски. Френският език е почти същия като френския във Франция, но има някои особености. Едно от най-типичните е произношението на града Брюксел. Белгийците казват Брюсел, докато французите казват Брюксел. Белгийците изключително много се дразнят на френското произношение на града. Как се наричат закуска, обяд и вечеря в Белгия? Французите казват le petit déjeuner, закуска, le déjeuner, обяд и le dîner, вечеря. Белгийците обаче казват le déjeuner за закуска, le dîner за обяд и le souper за вечеря, което всъщност на френски съществува, но означава късна вечеря. Друго нещо, което да имате предвид. Как наричат белгийците GSM или мобилен телефон? Белгийците казват GSM, докато французите казват un téléphone portable или само un portable.